Пациент от област Силистра е пратен за лечение на бронхопневмония в многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. Състоянието му обаче се влошава бързо. Бива насочен към за спешна обработка. Тя стартира на първо място с една кардиограма, която кардиограма обаче показва, че пациентът, за съжаление, е и с обширен преден инфаркт. Това е една от причината за острото влошаване на състоянието, за което персоналът в болницата не носи абсолютно никаква отговорност. Докато реанимират пациента, неговите близки посягат на медицинска сестра. Да те дърпат пред позакосата, пред очите на останалите пациенти, на твоите колеги. И такова унижение не бих понесъл абсолютно никога. Още повече, че момичето е изпълнило стриктно и точно всички правила. Имаме денонощна охрана в болницата. Но достъпът до болницата основно става през две точки. Това е плановия прием и спешния прием, а охранителят е един. От болницата в Шумен посочиха, че натоварването на отделенията се увеличава заради пациентите, идващи за лечение от други области.